Добре, така, подкрепяш ли мнението на професор Георгиев, че от държава трябва да участва една щафета, а не по три? Разбира се, това е основен фактор, който пречи на малките държави. Не в това число не сме само България, има други държави, които не могат да излучат повече от две щафети, защото ситуацията е просто такава. Няма достатъчно кадри, които да се занимават финансово, не са силни държавите да могат да си обезпечат подготовката на тези състезатели. И по този начин просто не е равностойно положението между държавите, различните държави. Добре, благодаря ти, Станимире. Нека сега да чуем твоя баща. Господин Беломъжев, имате думата. Ясно е, че така не сте очаквали толкова неприятности. Уважаеми гости, журналисти, много мъка е останала в душата ми. За съжаление, постарах се да организирам така нещата, коренно различно от винаги до сега, да пътуваме с най-близкия наш човек, който е първият треньор на Станимир, неговата майка, грижлива домакиня, да помогне изцяло за домакинството, защото винаги, когато тръгнем, сме ограничени от средства и трябва да си готвим и да търсим най-евтиното, което се продава по магазините. Тя да поеме този ангажимент, за да ми остане на мен организационната работа и вахсмайстерството. Това го постигнахме с пари, които успях да събира от спонсори в клуба ми, както и масажист, за първ път да доведа масажист, който за да възстановява Станимир, който се включи накрая и да бъде възстановяването на Антония, също със средства от клуба. Много по-рано реагирахме. За съжаление, в финансовата недоимъчност в нашата федерация не дава възможност никога организационно да се подходи по най-добрия начин. Ние през месец октомври още си резервирахме къща в самия регион, където бяха състезанията, докато останалата част младежи и девойки живееха на 15 км и в тези снежни условия всеки ден се мъчиха по един час да пътуват в едната и в другата посока. Цялата тази ситуация се получава от факта, че поради финансова недоимъчност винаги не може да се планира предварително и да се направят предварително постъпки, да се купят по-евтини самолетни билети или по-евтино настаняване да се намери. И в край на края ще се получава така, че се харчат много повече пари, когато в последния момент се заплаща, отколкото ако се реагира по-навреме. Но организацията е застрашена от други моменти, не идвайки от самите организатори в нашата федерация, идвайки от самия начин на управление на всички спортове в България. Пристигнахме след къс лагер в Рамзал, за да се възстановим след напрежението в Русия. Всичко вървеше много гладко и притеснението ни беше единствено това, че снега беше малко. Но за къде за добре, къде за зле, към домакините добре, че им падна сняг, и лошо за тях, защото те не бяха оправни хора. Тъй като аз участвам почти на всяка една проява в България, която се организира и работя за всяка вид снегоотъпвателна техника, за мен начинът на работа на тези домакини беше, не мога да кажа никаква друга дума, освен отвратителна. Просто хора, които нямаха хъс да станат така, както ние ставаме посред нощ, да работят на фарове, да обработят трасетата, с излизането те отиваха към 9 часа, към 11 часа, когато трябваше да се даде старта, се установява, че старта трябва да бъде отложен с 1 или 2 часа. Трасетата бяха изключително меки. При снега, който натрупа за последните дистанции около 1,5 метра, щеките потъваха почти целите, което е абсолютно ненормално и невъзприемчиво. А господин Беломъжев, имате ли някакво предположение за тази немарливост? Голямото самочувствие на тази скиорска нация ги води до тяхните фалове. Те винаги са живяли с самочувствието, че са най-добрите. Наистина са много добри в алпийски дисциплини. Виждаме сега и в бягането възвръщат някои свои традиции децата на семейство Штат Лобер, но по принцип не можеш да стоиш само на старите лаври. Трябва и да се мобилизираш да работиш. И върха на целият този бардак беше това, че станциите, които трябваше да бъдат фиксирани, защото ние като по-примитивни българи разчитаме на чука и на телта, вързваме си ги с тиксо. Те, понеже не искаха да се излагат да ги вържат с тиксо,
изпадаха, провалиха първия ден тотално на децата. За всички, не само за нашия ръководител професор Георгиев, за всички нации съществуваше идеята да се анулира първия ден и за елитната група. Но там, естествено, интересите на скандинавците, които успяха да се да се класират в предтягни позиции, не уважиха нашата контестация, която лично аз подадох и подписах, и се примириха с тази ситуация, и де-факто този старт, който за нас беше една абсолютна загуба, си остана като история. Пълна некоректност от страна на организацията. След спринта, следващи спринтовата щафета, Станимир направи всичко от себе си. 32 секунди аванс при сумирането на времената на всеки един мъж в другите щафети беше пред втория, 40, пред третия. Това са невероятни разлики за едни спринтови. Това е просто все едно да те бият на плуване с 10 секунди на 100 метра бътерфлай, примерно. И това показваше, защото той беше притеснен. Вика, татко, какво става? Аз сигурно съм преуморен вече. Просто върха на спортната ми форма пада. Погледни бе, човек, статистиката. Не си изморен. Напротив, ти ги смачкваш. Тръгна на средната дистанция с страхотна амбиция. Направиха я по най-глупавия начин, който може да се направи. Масов старт, за да разпределят, вместо да направят системата One-Man-Relay, която е практикувана в целия свят, те направиха едни пиперудови едни варианти, и така се получаваше, че когато влезеш в тези пиперуди, ти имаш вариант А и вариант Б, ти когато си избягал първи вариант А, влизайки вариант Б, пред теб вече са влезли кифлъджиите. И срещайки с един такъв младеж от Финландия, той го натриса отгоре със все сила, изкъртва му едната ръкохватка, изкривява му ръката, цяла вечер зареждахме с някакви с охлаждащи компресии, защото целия се беше надул. Изкарва цялата дисциплина от там нататък. Изкарва с една щека и другата само я ползва, за да я държи, което допълнително сложни нещата. Значи, и на двете дисциплини той вървеше като водач. И на спринта с 12 секунди на средната контрола, където беше радиоконтролата при победителя Ларс Мохолт, което е страхотно голяма разлика, и на средната също водеше. Зла участ за нас. Някаква прокоба ни беше догонил. И след което направихме дългата дистанция вече при един малко по-разумен начин, той затова се и въздържа, за да не влиза в тия милета с много хора, успя да направи този бронзов медал. Наистина за него той е радостен, защото когато всичко ти върви наопаки, идва един момент, в който някаква искрица се появи и те радва, и те стопля. И последния ден направихме щафета, мъжка щафета, уникална. С първи пост нашата жена Антония Григорова, втори пост младия юноша Мартин Пенчев и трети пост Станимир Беломъжев. Като в този състав успяхме да се класираме на девето място, на осмо място, което смятам също, че е едно достойно класиране с един младеж, с една жена, да конкурираме всички останали мъжки щафети. Анализите и равносметките ще продължат доста дълго време, защото ни предстои един страхотно, още по-тежък сезон. Сезон, в който имаме голямата проява скиотур, Австрия, Лихтенщайн и Швейцария. Сезон, в който ни предстои европейско първенство в Финландия. Сезон, в който ни предстои световно първенство в Красноярк, в Русия. И сезон, в който ни предстои и сизъм в старата олимпийска столица Сочи. Четири невероятни, тежки, последователни старта, които за да постигнем там резултати, би трябвало да си направим една много коректна и точна преценка на всичко, което се е случило, всичко, което е останало вече като история зад гърба ни. Всички наши грешки, всички грешки, които биха могли от чужди да станат наши, да ги примахнем или поне да ги омекотим, за да постигнем резултати, които наистина Станимир със своят труд, който влага, заслужава. Поздравявам от тази трибуна двамата млади хора, които стоят от дясната ми страна. Преди 3-4 години аз съм казвал за тези деца, че това са бъдещите надежди на България. Наистина, покрай Мартин имаше още други две момчета от Габрово. Ади е следва нейната по-малка сестра, както и доста други дечица има, които са кадърни и качествени. Но просто
невероятната е, как да я нарича, аномалия между олимпийски и неолимпийски спортови, довежда до там, че децата рано или късно се пренасочват или търсят вариант да се готвят в други спортови, да постигат своите резултати при факта, че Господ и родителите са им дали невероятни качества за нашия спорт. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, че споделихте, господин Веломъже, вашите така тревоги, вашата мъка, вашите мнения, оценки. Нека сега да чуем и Андрея. Андрея, заповядай. Как се чувстваш след така твоя европейски дебют в скиориентирането и четвъртото място, разбира се, в щафетата? Здравейте! Аз съм много щастлива, че успях всъщност да покажа едно постоянство всичките дни, но от друга страна малко съм разочарована, че всеки ден не ми достигаше по нещо малко и всъщност съм на секунди от подиума, даже и от тройката. Но наистина много се радвам, че вече и покрай, не само заради Тача, но и покрай нашите успехи, другите държави като Русия, Швеция и Норвегия вече гледат с друго око на България и определено има по-голямо уважение към нас. Добре, ти имаш така голямо постижение в лятното ориентиране. Така, да, на европейското в Румъния. Как съчетаваш така двата вида? Малко е трудно, тъй като състезателния период в лятното ориентиране е лятото, а зимата е ски ориентирането. Но някак си успявам да се настроя през зимата, през есента и пролета, да ми бъдат по-скоро подготвителните периоди и просто се опитвам да направя това, което мога да покажа. Така ли искаш да продължиш и за напред? И в лятното, и в ски ориентиране? За момента не мога да определя точно какво искам и смятам да продължа, докато мога да се занимавам и с двата. Добре, да. Благодаря ти, пожелавам ти успех. Марис Печев, заповядай, Мартине. Световно за младежи до 20 години. Най-доброто постижение, петото място. Искам да изкажа първо благодарност за оказаната ми възможност да бъда тук и да ви разкажа за световното младежко. Световното младежко започна с спринт, в който си представих добре, но беше анулиран. И беше отложен за следващия ден. Направих също добро бягане, но малко не ми достигна да направя добър резултат и да вляза в топ 10. Само 2 секунди ме деляха от топ 10. На следващия ден беше средната дистанция. Там по средата на дистанцията имаше нелеп инцидент с около 10 състезателя. И всички бяхме на камара и нелеп сблъсък ми лиши от възможността да вляза в топ 10. Последва почивен ден, в който аз успях да се заредя с сили и да се амбицирам да покажа на какво съм способен в дългата дистанция. Ските бяха много добре, чувствах се много добре и направих едно невероятно бягане. По средата на маршрута минавахме през стадиона, в който един от треньорите ми каза, че вървя на 6-то място и аз силно се амбицирах да направя много добра втора част и успях и така се възкачих на 5-то място, за което съм много доволен. Добре, следващия сезон, какви са амбициите ти? На следващия сезон ми предстои световно младежко отново в Финландия и това е главната цел. Може би отново подиум да направя. Може би дори и медал. Добре, пожелавам ти да го постигнеш. Сега е време за въпроси, заповядайте. Дай, Ники, ценни спорт.
Не е точно казано да го направя като марка или директно, можете ли да правя това, което мога най-добре да правя, да състезавам и да популяризирам ориентирането в България и в целия свят. А това, че успявам да си постигна резултатите, надявам да доведе до популяризирането и на името ми. Наистина, днешно време е изключително трудно да се намират спонсори и една от основните идеи на всеки един спортист е да се опита колкото си може да си популяризира името, за да може да има по-голямо медийно внимание и оттам евентуално да може да бъде забелязан от силни фирми, с които да работи за бъдеще. Това е, смятам, че е основна идея на всеки един голям спортист в България, защото, както знаете, закона за спорта не е оправен и е изключително трудно да се намери спонсор в тези тежки времена. Не знам какво ще стане. Това не е основна идея, не е факс идея да си популяризирам името. Напротив, моите основни идеи са това да продължа да следвам пътя, който сме си го поставили заедно с моя треньор и с моето семейство, да си преследваме целите в спорта, а това дали ще стане с популяризирането на името, това вече е на второ място. Добре, благодаря ти за този отговор. Други въпроси? Заповядайте, ако има, разбира се, такива. Да, заповядайте, моля, вестник дума. Въпросът ми е относно промените, които желаете да прокарате за щафетата във всяка страна дължата само с по една двойка. Мислите ли, че може да намерите съмишленици от по-малките, страни, тези, които няма да намерите от това? Надявам се. Това и Станимир каза много точно, че само скандинавските страни и Русия имат интерес от това да се допуска толкова много участни щафети на европейското първенство и в крайна сметка, за да има развитие на този спорт, за да може да се надява за влизане в олимпийската програма, защото все пак трябва да се каже, че ако някой от двата вида спорт, ориентирани и ски ориентирани, има по-големи шансове за включване в програмата на олимпийските игри, това е ски ориентирането. Ясно е, че не може 17 нации, които са участвали, да от тях 4 да диктуват само модата и те да определят. Ако успеем да направим така, че да намерим не само съмишленици, а и при гласуванията, да отпадне това изискване или по-точно от това правило да участват 3 щафети, то тогава ще има по-големи възможности за развитие на ски ориентирането и в останалите страни. И както Тачо каза, не е въпроса само до пари. Защото има и нации, които имат пари, но в крайна сметка не могат да излъчат повече от една силна щафета. А останалите, както знаете, на индивидуалните бягания на европейското, нали, много хора казват сега, ама бронзов медал. Бронзов, ама 6 шведи, 6 руснака, 6 финландци, 6 норвежци. Само като сложите към множите 5 нации по 6, са 30 човека. А ги победи и стани трети. Вие виждате каква е конкуренцията изобщо и каква популярност има поначало ски бягането, ориентирането в скандинавските страни, пък и в Русия и Швейцария. Така че нещата могат да се променят само ако проведем наистина една много сериозна кампания за това повече държави да настояват за намаляване броя на щафетите и не само на щафет. Защото, примерно, Станимир, където е водач в световната ранглиста, участват и до 10 човека на световна купа. И той трябва всички тези шведи, руснаци, финландци да ги побеждава, за да продължава да бъде водач, както е за сезона.
Добре, благодаря ви, професор Георгиев, за този отговор. Други въпроси останаха ли, колеги? Да? Ако може да кажеш, голяма ли е бъждата за вас и конкретно за този сблъсък с холандеца, ще потърсим ли? А, може да. По-скоро има ли завис? Усещаш ли? Значи, ще отговоря така, че едно от хубавите неща на скил ориентирането, че не е олимпийски спорт, е това е приятелското взаимоотношение между конкурентите. Все още няма, образно казано, какво да делиме и взаимоотношенията между самите състезатели са доста, доста добри. Не мога да кажа, че умишлено нещо е било направено против нас, но за жалост и двата инцидента, които така имаше на това европейско първенство спрямо българския тим, бяха с финландски състезатели. Нищо не мога да кажа повече конкретно, но наистина взаимоотношението между състезателите са чисти и приятелски и това е една от големите плюсове на скил ориентирането. Интересното е, че и световно ще бъде в Финландия. Да се надяваме наистина да има ферплей, както и няколко пъти след финалите казахме наистина какво е важното, къде е границата в ферплея, нали? Кое е позволено и кое не е позволено. Нали? Все пак пледираме да има ферплей и всеки един състезател да се отнася с голямо уважение към всеки един останал състезател. Така, тъй като сезона вече е почти към края си, само да те попитам, кой момент, кой ден от този състезателен сезон остава най-силно в сърцето ти? Като позитивен знак имам предвид. Не лошия спомен от Австрия. Доста положителни емоции имаше през този сезон. Сезон е изпълнен с много проблеми, но разбира се проблемите след края на сезона, когато се удари чертата, така и се направи рекапитулация и анализ на сезона. Смятам, че беше доста силен сезон като цяло. В определен момент не мога да кажа. Може би трите световни титли на студентското първенство бяха много положителен и много хубав заряд за нас. Разбира се, те ни мотивираха допълнително да започнем да мислим за още по-хубави резултати на европейското първенство. И може би това не че ни е повлияло по някакси лош начин, но може би затова разочарованието от европейското първенство беше малко по-голямо. Може би като най-пресен спомен така остава трето място на европейското първенство, но изключително много съм горд и съм доволен от резултатите си постигнати и на световното студентско първенство в Тула.